Светлана Шаренкова, председател на форум България-Русия. Продължаваме темата с бившия посланик на България в Македония, Александър Иванов. Здравейте. Сега, да започнем от там, ще задам и на вас същия въпрос. Категорично е ясно, че Владимир Путин напълно съзнателно и знае исторически, че азбуката, кирилицата, на която пишат и руснаци, и украинци, и белоруси, 300 милиона общо ги бяха изчислили някои хора, че това е българска азбука. Затова, какъв е този сигнал, че славянската, все още е употребявана на този абсолютно клише, азбука идва от македонските земи? Към кого е този насочен знак? Към Македония или знак към българските власти, според вас? Много въпрос. Нека да започнем с това, което е научно доказано, за да не боравим с хипотези. Научно доказано е, че народната основа на езика, на Кирило-Методиевите преводи, които те правят на свещените книги, е солунският диалект на българския език. Да, това сте го казвали, то е така, ясно, това наистина, да. През 9 век този диалект. А литературният език, на който продължава тази книжовна дейност и на която се правят преводите след това и на други съчинения, пишат се оригинални произведения на нашата стара българска литература, този книжовен език е старобългарския литературен език. Няма никакъв славянски език. То това, между другото, има изначална грешка, това със славянската азбука, според мен. Български език, защото се създава в държавата България. Така сега в Русия казват, че имат руски език, защото е в държавата Русия. Да, но писмеността е българска. Какво се прави? Така. Тук е писмеността е така. Това трябва да се уточни, за да престанат тези спекулации как точно се нарича езика. Няма нито един документ. Тук и повече мога да кажа, намесвайки вече междудържавни отношения в онази епоха. Няма нито един междудържавен документ, подписан между двете държави по това време в този регион. Те са само основните държави Византия и България, в който договор да е написано, че се подписва договор с славяно-българска България. Пример. Понятието славяно-български в документите на това време не съществува. То не е случайно тази държава. Между другото, България е една единствената, всъщност, ако се не лъжа, държава, която никога не се е променяла от самото създаване името. Но така, да кажем, но да оставим на историците към въпроса за славянска, за кое. Между другото, в учебниците трябва много сериозно да се записва винаги и да се говори, че Кирил и Методий, които са създали азбуката, са създали глаголицата, която постепенно отпада и се замества от кирилицата. Сега има много исторически спорове, които казват, че създател на кирилицата е Климент Охридски, но идеята на македонците, че защото той се казал Охридски, той бил от Охрид, всъщност не е вярно, защото има източници, които показват, че Климент е роден в така наречената днешна Дунавска България. Говори се за европейските мизи. Един византийски свещеник казва, че европейските мизи се наричат българи. Тоест Дунавска България е родното място на Климент Охридски, създал, поне аз съм привърженик на тази теза, че Климент Охридски е създал кирилицата, на която пишем днес. Обаче да излезем от историческите факти. Значи и това е спорно. Значи науката това не го е установила. Това е спорно. По-скоро много по-голямо основание научно, и това е наистина така, без да влизам в подробности, може да се твърди, че кирилицата като азбука възниква и се развива в продължение на няколко десетилетия, това не става от днеска за утре, в Плиска и Преслав. И тя е дело на Преславската книжовна школа, част от която е самият Климент Охридски. Той става Охридски е след това. Той е пратен в Охрид, за да развие в Западна така, България. И е спорно дали той подобрява глаголицата, спорно е именно тълкуването на неговите жития по-късни, дали той подобрява глаголицата или създава изцяло нова азбука. Ако беше създал нова азбука, може би ще да се нарече Климетица.
Ами, според мен, аз поне на какво съм привържен, защото в това предаване, да кажем, че аз съм си запазил някаква свобода на изразяване на собственото си мнение, той, поне аз съм привържен на тази теза, че кирилицата се казва кирилица, защото той е изпитвал невероятно уважение към своите учители. Само, и че Константин никой, Кирил, който философ, изпитва невероятно уважение към своите учители, не ревизира на 100% тяхното дело. Тоест, отхвърля го изцяло и го замества с нещо, което той е измислил. Това в средновековието и при иерархичните църковни дори отношения между личности, каквито са, какъвто е бил Климент Охридски, това е недопустимо. Така е, да кажем, че кирилицата е оцеляла повече от 1140 години. А за това години, къде е бил центъра е много ясно. Ако отидете в Охрид, в църквата на манастира Свети Наум или Свети Наум, както днес казват македонците, вие ще видите от лявата страна на входа мястото, където обикновено в църквата се рисуват ктиторите, тези, които дават парите, дарителите за една църква, ще видите портрета на българския цар Борис I Михаил Покръстител с скиптър и жезъл като символ на държавната и на религиозната власт. Той съчетава, че и Наум е българин. Той съчетава и двете и затова е изографисан именно там. Това показва, че това е държавата България, че земята е българска и... Не, това е ясно. Това е ясно. Ние тук няма как да спорим, защото за всеки българин е ясно, че азбуката, на която пишем, тя е българска и не идва от никакви македонски земи или някаква измислена държава, която е Македония в момента. Измислена в коминтерност. Но за политическите, към кого е сигнала наистина на Владимир Путин? И всъщност, аз защото не вярвам изобщо в тази теория, че било някакъв дипломатически гаф, а още повече глупостта за географското понятие, нали, което беше по-скоро за намаляване на напрежението. Но да питам аз и за Зоран Заев. Зоран Заев, който сега съставя правителство, подкрепение от Европейския съюз. Това подаване на ръка към опозицията, която е просръбска, и привличането на към Москва ли е на ВМРО ДПМН. Това ли може да се види от тази реплика на Владимир Путин? Георги Иванов е кандидат от ВМРО, когато беше издиган за президент. В случая с изказването на Путин, защото то е направено на политическа среща, то не е направено на научна конференция. То е направено на политическа среща, денят не е избран случайно и президентът, пред който се прави, също не е избран случайно. Изцяло, значи, става дума за политическа акция. И аз не бих казал, че това е сигнал, не бих казал, че е знак. Това е една голяма провокация срещу България от една страна, а от друга страна срещу Република Македония. Провокация срещу България не само заради мястото на произхода на българската писменост, а провокация срещу България, защото България е член на Европейския съюз и НАТО и е държавата, която е най-заинтересована разширяването на НАТО и на Европейския съюз да продължи и в този балкански регион. Сега да ви кажа, това обаче, на руснаците е изключително полезно България да бъде член на Европейския съюз и на НАТО. Ние сме полезни на руснаците в Европейския съюз и НАТО. Това е, според мен, стратегически успех. Сега, повечето хора ви казаха, гати подаръка ви е поднесъл на русофобите, към които някои ви причисляват, господин Иванов. Това бих приел, че е така, ако начало на България стоят проруски правителства и манипулирани от Москва политици. Но ако начало на България стоят политици, които защитават българския интерес, много ще и се вгорчи живота на Москва. И как ще и се вгорчи? Ще вдигнем двата мига и ще бомбардираме Крим? Ние ще развиваме нашата си държава в Европейския съюз и няма да се подаваме на никакви провокации от руска страна. Но искам да кажа, че в случая с твърденията на Путин на 24 май, самата среща Георги Иванов, става дума за провокация и срещу Република Македония. Защото хората в Македония са заинтересовани от едно по-бързо членство на страната в Европейския съюз, а преди това то трябва да бъде и членство в НАТО. Тоест, това, което се готви, което хората в Македония искат, е нещо, което Русия не желае. Русия не желае разширяване на НАТО, не желае и такова някакво по-бързо разширяване на Европейския съюз.
Как може тя да реагира на това? Отдавна Русия не е икономически фактор, за да реагира с икономически инструменти. Тя е просто никой. В тук света... може много да спорим. Не, няма тя да спорим. Тя държи изключително почти държи. Всички. Е как? Нищо тя има не огромни държи, енергийни залежи. Тя има, ама ако не ги продава, ще умре от глад. Тя е обречена да ги продава. Ако Европа не ги купува, ще умре от студ. Не е така. Е, как да не е, няма да умре Европа. Е, германците, отидете, кажете го в Германия, ако, какво ще няма, стане, ако руснаците не им продават газ? Откъде? От Норвегия или ще нека не спорим за кокошката и яйцето. Русия, да, ако не продава природни богатства, нищо друго не може да продава. Тя и нищо друго не произвежда. И това е факт. Затова тя е заинтересованата и тя непрестанно се мъчи да прокарва някакви коридори, някакви тръби, да пуска нови само и само от някъде да тече към нашия свят нейното гориво и някой да го купува. Нека да го продава. Никой не мисли лошо на руските хора, но рано или късно самите руски хора се заинтересуват и замислят защо 100 години се сменя, нали, някакви политици на власт в Русия и не могат да оправят така тази държава и тя с тази огромна територия, населението в нея живее по-зле, отколкото в която и да е друга европейска държава. Ние тук в България не сте ли забелязали, че обичаме да критикуваме постоянно нашите политици, защяло и нещяло? Ами, а да видим да изкритикуваме поне малко тези руски политици, които 100 години държат в мизерия един над 150 милионен население. Да ви кажа, най-високо трагедия. Най-добре платежоспособните, значи, туристи са руснаци. Българи не си купуват на Черноморското руско крайбрежие. Вие, вие знаете, ли че, вие знаете ли, че това е нищожна бройка от населението на Русия, които могат да си позволят да отидат на почивка в чужбина или да си купят... Половината Кипър е руски, господин Рудов. Да не говорим, че една голяма част от това нищожна група става дума за хора, които са едва ли са забогатели в тази посткомунистическа Русия по честния начин. Да, сега, но обаче това е друга, да кажем за ескадрилата, защото ми беше много любопитна. Не оставете ескадрилата. Много е любопитна ескадрилата, защото повечето хора не знаят за ескадрилата на провокацията е насочена подарена на Сърбия. Срещу интересите на Македония и срещу разширяването на Европейския съюз в този регион. Как? Много добре Путин съзнава, че поставяйки такива исторически хватки или въдици в този регион, Балканите винаги са страдали от тази болест на прекалената история, да я наречем, знае много добре, че той подхранва по този начин най-опасното явление в Република Македония. Това е македонският краен национализъм, наричан още македонизъм. Самата доктрина на македонизма е създадена в Москва по времето на Коминтерна. И добре приета от Белград. 30-те години. Приета в Белград, пренесена в територията на Република Македония и е част, не част от, а може да се каже, голяма част от мисленето както на политическия, така на научния елит в тази страна. Според вас ще се стигнали до разпадане на Македония? А македонизма, нека да го кажем да чуят зрителите, е антибългаризъм в постоянно действие. Това е сигурно. Следователно, когато с едно изказване, когато с една провокативна среща точно на 24 май, ти подхранваш македонизма, ти практически от Москва даваш знак срещу България. Да има някакъв конфликт. И аз видях как реагираха някои политици. Те веднага казаха и може би с право, на всяка цена, най-напред, да видим тези македонци ще приемат ли най-после да има договор между нас. Добро съседство. Така, защото те минават вече щани 15 години, откакто те не приемат да се подпише. Да, от 99-та година е. Договор. Много кратък отговор. Според вас, Македония ще се разпадне ли в близките 10 години? Ама много кратичко и все пак искам да ви питам за ескадрилата. Интересът на България е Македония да не се разпада. Лично аз като човек, който е живял и работил в Република Македония, мога да кажа, че 100% интересът на албанците в Македония е Македония да бъде единна и по-бързо да стане член на Европейския съюз и на НАТО. Не обаче такъв е интересът на 100% от македонците. По въпроса дали и с кого искат да вървят, една голяма част от македонското общество, за съжаление, е разделено.
албанският фактор не е заплаха за македонската държава. Заплаха за македонската държава са точно такива провокативни изказвания, каквото беше изказването на 24 май в Москва на руския президент Владимир Путин. Така... И забележете, забележете, докъде пада, как да кажа по-образно, докъде се снизява днес руската политика. Русия, която може да играе една много важна геополитическа световна роля, отива до там да се заплита, да прави дребни скандалчета тук в Балканския регион, в една двумилионна Македония или да подкрепя крайно националистически сега, една режим сам. В Република Сърбия. Това е падение на политиката на Путин и на Русия. Обаче вижте, в Сърбия в края на миналата година руснаците им подариха една ескадрила от 6 мига, доста сериозно количество танкове, 30 танка. Това ли е руският отговор на натовската линия и пръстен, който започва от Прибалтика? Някои искаха да включат и Турция в това, обаче не остана само една минутка. Една минутка. И ще ви спра след една минутка. Това е, как да го кажеш, това е... Такъв подарък не бих дал и на враговете си. Истината е, че пътя на Сърбия е също към Европа и към европейската интеграция. Сърбия е заобиколена с държави, членки на Европейския съюз и на НАТО. И ако на някой просто идиот политик в Сърбия му мине през ума да пуска самолети и прочее срещу нас, срещу НАТО, срещу Европа, той наистина тогава би бил идиот. Тоест, това е отново един провокативен ход. Само след... Аз мога да прогнозирам след 10 години, не повече, сърбите също като нас ще се чудят какви самолети да взимат за своята натовска и европейска авиация. Дали F-16 или някой друг модел. Защото няма как на Балканите... Но най-старите F-16 се качат по-добре от новите грипи. Защото няма как на Балканите да остане черна дупка, това, което може би иска руската политика, да има някакви народи, които се карат според помежду си в някаква дупка, в гьола, в неразвитието, в мизерията и прочее. Няма как това да стане. Рано или късно и Македония, и Сърбия, и Босна и Херцеговина, и Косово ще станат членове на Европейския съюз. И това мисля, че... не може да го спре руската политика, колкото и да се така... влагат усилия в тази посока. Аз пък си мисля, че това е просто опит да се даде един дипломатически плацдарм, на който да се сблъскат западната дипломация и източната, какъвто е Сирия, където се води истинска война, или далечния изток около Северна Корея, където също американци, руснаци, китайци, сега може би е дошло ред на Балканите. Да се премерят големите сили възможности. Грях ви на устата. Дано това не се случи. Дано този път, защото исторически, през 20 век поне, ние имаме многократни доказателства, че всяка намеса на руската политика на Балканите е водила до трагедии. До граждански войни, въстания, окупации на територия, смяна на системата, на икономическата система на няколко държави, народи, както при нас. Ами не е ли срамота? Ние българите едва в края на 20 век да се връщаме към нормалната система на икономика. Примерно да има частна собственост, да има частна собственост върху земя, хората да могат свободно да пътуват, да работят и така нататък. Защо ни беше наложена тази съветска система? Ние трябва да искаме Русия да се извини за това свое престъпление, което направи на 9 септември. Да. Нещо повече. Последно изречение. Трябва да има някакъв отговор в момента на тази провокация на Владимир Путин на 24 май. И най-достойният отговор, ако се преименува храма Свети Александър Невски в София на храм Свети Кирил и Методи. Защото наистина това е земята на българската азбука. Тук са били неговите ученици и нямаме нищо общо
с този някакъв неизвестен Александър Невски. Абсолютно чужда личност. И трябва да има национална петиция. За това не съм съгласен да ви кажа. Трябва да иска национална петиция и искане за смяна на името на храма. Добре. Благодаря за този разговор. Аз пък ще се изразя моето мнение. Александър Невски е граден непосредствено след освобождението. Александър Невски е руски цар, който е постигнал доста сериозна победа над латинските тевтонските рицари. И няколко пъти, е приемал, няма... няколко пъти е приемал мюсюлманството. Това също е много спорно, но добре, благодаря. Отваряме много теми. Благодаря за този разговор. Продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива. До края на предаването остава да видите. Непознатите пророци. Как писмо от руската Ванга, матрона Московска, кара безбожникът Сталин да изпрати чудотворни икони на фронта и така спира нацистите. Реквием за десницата или за късняло просветление. Ще се стигне ли до обединение? Найден Зеленогорски от движение България на гражданите. Страстите в храма на Темида, говори директорът на Националната следствена служба Евгений Диков. Битката с престъпността, за полицаите с канал за трафик на мигранти и рекордите при заловените пратки с хероин. Главният секретар на МВР Младен Маринов.